От пожара в Хвойна през 2023 година пострадаха насаждения от черен бор на средна възраст 80-100 години. Огънят обхвана площ от 1700 декара. Върху 600 декара пожарът беше върхов с изцяло унищожена растителност. Горските разказаха на учениците за стихията. Една трета от този пожар беше низов и там има много голям шанс дърветата да продължат да растат без голям стрес. Беше увредена само покривката, тревна и мъртва горска покривка. А една трета от тази територия остана като зелени острови, не ги засегнаха огнените езици и една част недостъпни скалисти терени. Пред децата беше демонстрирано наблюдение с дрон на засегнатата територия. Този метод се използва успешно от Южноцентрално държавно предприятие при пожари, ветровали, природни бедствия, както и за охрана на горите и дивеча. За нас този открит урок беше доста полезен. Научихме много нови неща и като цяло получихме информация, която ще ни бъде полезна. За децата беше изключително полезно да научат всички подробности за горските пожари, конкретно за случилия се през миналата година горски пожар. Информацията за експлоатацията на дронове и тяхното място в съвременното горско стопанство наистина беше черешката на тортата. Горските смятат, че урокът на открито ще допринесе за още по-засилен интерес на децата към лесовъдската професия.